Изглежда влюбен. До сега в ергенът. Вие сега ти сама можеш да вземеш решението. Не искам да бъда като майката на Алек, да ти казвам какво да правиш. Дори да искаш да го вземеш. Този му... Аз съм много доволна. Мараба, мами! Günaydın. Майка ми припадна, защото Васил се опита да бъде джентълмен и направи чини от блокмаста, само че обърка чиниите и даде тази с яйце. Пак тя е алергична към яйце. И това не е най-тъжното. Кое е най-тъжното? Даде и чаша с вода. И какво? Какво? Всяка една дама на тая маса искаше чаша с вода. И само майка ми получи, защото е припаднала. Джентълмен.